На обичайен протест в центъра на София около 10 жрици на най-древната професия поискаха легализация на проституцията у нас. Те се събраха на спонтанен, по техните думи, митинг днес след обед с искането да има специален закон за проституцията, като посочват практиката в повечето западноевропейски страни. Проститутките обаче не пожелаха да застанат пред камерите и микрофоните, за да заявят исканията си, а позволиха да бъдат снимани единствено в гръб. Макар исканията на проститутките да са отправени към законодателната институция, те не протестираха пред парламента, а се събраха пред ЦУМ. Защото по думите им така по-лесно представителките на най-древната професия от страната ще намерят именно този сборен пункт. Оплашени от големия интерес обаче, който предизвика протеста им, секс-труженичките се разбягаха. Те все пак казаха какво искат, но след дълги увещания и без да им се виждат лицата. Това е да се узакони, плащаме си данъка и това е. Нищо повече не искаме от това. Трябва да се промени нещо. Я ще работим такава работа в България, я няма да промени. Трябва да се реши това нещо за винаги. И не е така, единия да го прибират, другия така да го направят, другите да ги бият, да ги тормозят. Просто искаме нещо да се направи, дето и ние да сме спокойни този живот. Българските проститутки подкрепят и германското нововъведение да имат билет закупен от апарат, който да им гарантира нещо като паркомясто, докато търсят клиенти по улиците. Момичетата, които бяха в Германия и са работили в Германия. Много е интересно. Желанието им е да бъде координирано в една улица или няколко места, където примерно плащаш такса, плащаш си данъци, здравни социални осигуровки, медицински прегледи и така нататък. И отиваш и работиш. Имаш работно време, както при вас. Протестиращите се оплакаха, че при сегашното положение у нас проституцията не е нито позволена, нито е забранена, но най-редовно били задържани в полицейските управления. Затова се заканиха да продължат похода си към узаконяване на професията си.